Без маски. Предаване за театъра и неговите главни действащи лица. Без маски. С Александър Касабов и Йордан Георгиев. Добър ден, уважаеми слушатели на радио Алма Матер Класик FM. Започва предаването Без маски и да, аз не съм Йордан Георгиев, нито Александър Касабов. Казвам се Йоанна Темелкова, актриса съм от Театър София и днес ще имам честта да водя единственото предаване в България, посветено на театъра. Мои гости днес ще бъдат един млад режисьор и една млада актриса, за да си говорим за театърът зад кулисите. Ще се опитаме да обсъдим всичко онова, което е невидимо за зрителя и което се случва в лабораторията на театъра. Преди да представя гостите си обаче, ще задам днешният въпрос към слушателите, на който може да отговаряте на телефон 02 с код за София 986 16 07 до 17 часа и 50 минути. В края на предаването ще обявим верният отговор и печелившите имена, които ще получат 3 комплекта билети за театъра за Пинокио, примерно представление на Младежкия театър, Дон Жуан от Сохо в Сатиричния театър и Лека форма на тежка депресия също в Сатиричния театър. Ето и въпросът. Кой известен наш български актьор днес има рожден ден? Днес той става на 62 години, играл е в едни от най-големите български филми. Всичко е любов, Лавина, Комбина. Играл е на сцените на Младежкия театър и театър Българска армия. На телефонът ще бъде нашият тон режисьор Дамяна Дамянова. След кратка пауза се връщаме отново в студиото, за да ви срещна с нашите гости. Ето ни отново в студиото.
До мен е режисьорът Стайко Мурджев, познат с постановките си от софийска, варненска и пловдивска сцена, някои от които са Откат в театър Българска армия, Когато гръмодари, Дисни трилър в Пловдивския театър и Талантливият мистер Рипли, която постановка скоро имаше премиера в Варна. Другият ми гост е актрисата Силвия Петкова, която познаваме от постановките в театър София Тирамису, На празни усилия на любовта, Пипи и други. Здравейте! Здрасти! Днес ще си говорим за театърът зад кулисите, за всичко това, което зрителят в салона не вижда. Да започнем с това, Стайко. Как един режисьор избира своята пиеса? Как избира своята пиеса? Първо, пиесата, тя трябва да е нещо много лично, нещо, да разказва нещо много твое, нещо, което те занимава и което е някакси твоя лична си болка, за да имаш право да въобще да разказваш нея самата, пиесата. В смисъл нещо, което те занимава. И то, според мен, това е много интимен акт, много, много личен акт. А на теб случвало ли ти се да ти се налага да правиш пиеса, която не харесваш? Не. Слава на Бога, не. Разбира се, и мисля, че да не казвам голяма дума, но няма да ми се наложи, предполагам. Трябва да става въпрос за много пари. Вярвай ми. И пак не знам дали ще... Всъщност аз съм имала едно такова предложение да правя пиеса, която по никакъв начин не харесвам и не харесвам жанра, в който тя седи, не харесвам... Въобще нищо не харесвах. Отказа? И да, отказах, разбира се. А при разпределението на актьорите за една пиеса, ти ли ги избираш? По принцип да, разбира се, че аз ги избирам. Понякога, когато става въпрос за репертуарен театър, разбира се, че това се консултира с продуциращата страна в лицето на директора и така нататък. Не и така нататък в лицето на директора, но разбира се, че знаем старата тая театрална максима, че какво беше правилното разпределение, половин свършена работа, така че много е важно, разбира се, ти да си избереш актьорите. Да, на 90%, да. Добре, Силвия, знаем, че един актьор не може да избира режисьора си, с който работи. Имало ли случаи, в които много да харесваш пиесата, в която си разпределена, но да не харесваш режисьора? Не, за сега, за малкият опит, който имам, не ми се е случва. Не ти се е случва? В смисъл, да, виждам един странен човек, всички режисьори са странни, Стайко. Не споря. Майтопия се, разбира се, но в смисъл ледовете се топят с течение на репетициите. И след това в очите на тези хора имам верен приятел, така си мисля. А кой е най-странният актьор, с който си работил, Стайко? Аз по принцип като странен човек и имащ странна професия, тая думичка странно аз не я разбирам. В смисъл да кажем... За мен странно няма. Актьор, с който ти е било трудно да се справиш заради неговия характер или... То по принцип е трудно да се справиш с актьора по принцип. В смисъл това не е лесна задача. В смисъл, затова и толкова време го учим тая работа, този занаят в академията и мисля си, че се учи до край. В смисъл да можеш да се справиш с актьора, защото актьора е така много, много сложно същество, което така трябва да му, на всеки един актьор трябва да му намериш личното, как се казва, личното стъпалце, личното лостче, което да дръпнеш, за да можеш да го задвижиш. Пък ако сгрешиш лостчето, може да се окаже, че имаш враг до края на живота си. Така че е много пипкава работата с актьора, но ако намериш лостчето, мисля, че оставате поне добри познати за дълги времена. Ти така ли процедираш в работата си с артистите? Гледаш да дръпнеш подходящото лостче всеки път или... Да, разбира се, в смисъл така опитваш се да намериш най-добрия подход, както казва Силвия, към всеки един човек, защото в крайна сметка актьорската работа е болезнена работа, в смисъл това не е някаква, как се казва, някакъв
някакъв циркаджилък с най-големия ми, нали, с респект към цирковото изкуство, но това не е някаква такава буфосинхронада, която видиш ли много лесно да излезеш на сцената. В смисъл, сцената е свещено място, на което човек разголва душата си. А да решиш да разголваш душата си е болезнен процес. И аз с моята професия твърдо мисля, че режисьорът е човек, който акушира това раждане всяка вечер на тая оголена душа, и никога не съм се сърдил на актьора, защото знам колко трудна е тая професия и колко трябва да бъде съпортващ в нея. Супер. Силвия, ти как разголваш душата си на сцената? Ами, как люспа по люспа, примерно. Да знам. В смисъл, да, определено съм съгласна с това, което Стайко казва. За жалост не съм имала възможността да играя някакви големи роли, в които свръхдраматични. Нали, за жалост, аз лично много ми е мъчно за това, но театъра напоследък точно се е обърнал към тази въпрос на бухосинхронада, нали, дай да позабавляваме малко тук публиката, защото тоест драматургията, която се избира, не е най-сериозната и интересна за един творец. В какво ти се би искало да участваш? Нямам заглавие, примерно, което да си мечтая да изиграя дадена роля или да я участвам в някоя пиеса, но в смисъл харесвам така доказани автори, световно известни. Които... А защо мислиш, че така са се обърнали нещата в театъра? Защо някакси се търси вече по-зрелището? Аз си мисля, че телевизията доста се намесва тук. И да, реално по принцип хората си гледат телевизия, гледат си смешни предавания, халтурки и неща, само че това трябва да си остане в телевизията, не да ходи в театър, според мен. Много актьори чувам да казват, че спомените за надпис са доста по-приятни, отколкото реалността. Има там пък избираш какво да работиш в крайна сметка. Там експериментираш във всяка една област, която пожелаеш. И тази свобода, за жалост, тя нямам при щатните актьори, искам да кажа. Нали, ако си на свободна практика и валят предложение след предложение, както с някои артисти се случва, е супер да избираш ролите, които да изиграеш. Стайко, кажи ми какво изискваш ти от актьорите по време на репетиция, освен да идват в точния час за репетиция? Аз дори и това не изисквам. Така ли? Да, не държа. Не, че не държа, ама чак пък да съм и нервиран на темата 9:00 или 10:00 или 11:00. Важното е да е комфортно и за двете страни. Ами какво изисквам? Изисквам самишленичество. Изисквам, както казваше Юлия Огнянова, да удисаш в процеса, някакси да потънеш в процеса. Аз не вярвам в тая, как се казва, тая временна заетост на актьора, която понякога съм срещал. В смисъл, имам предвид от 10 до 1:30 съм на работа и от 1:30 нататък аз ме поема другия живот. В смисъл, според мен, както режисьорската, така и актьорската професия, тя е 24 часова. В смисъл, то е в главата ти, то седи в главата ти и няма как. В смисъл, той е като грип. Щеш, не щеш, ти си, как се казва, инжектиран, инфлуиран с този вирус и докато не излезе премиерата, докато не мине болестта, не те пуска. Но да, изисквам или по-скоро пожелавам си и искам от актьорите да бъдат в тая болест, докато се излекуваме заедно. Защото понякога е доста болезнено да знаеш, че ти вариш, как се казва, и кипиш в едно, човека до теб е абсолютно на други вълни. Тогава се случат инфекции, които не са приятни. Добре, ще продължим след малко. Сега прекъсваме за реклами. Те знаят всичко. Те знаят всичко.
Адреси, телефони на институции и фирми, на хотели и ресторанти, кина и театри, зъболекарски и лекарски кабинети и още радиа и телевизии, валутни курсове и печалбите от Държавната лотария. Те са Софсправка. Без като цялата страна 0912 900 И на адрес www.sofspravka.com. Софсправка. Информираните живеят по-добре. По-добре. Центърът за следдипломно, професионално и продължаващо обучение към факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет Свети Климент Охридски организира и провежда краткосрочни и дългосрочни следдипломни квалификационни курсове в областта на журналистиката, медиите, публичната комуникация, връзките с обществеността, рекламата и книгоиздаването за дипломирани след средно образование студенти, бакалаври и магистри. На завършилите се издава сертификат от Софийския университет. Подробна информация може да намерите на сайта на факултета по журналистика и масова комуникация. Здравейте, вие сте с предаването Без маски. Тук в студиото си говорим за театъра зад кулисите и преди да продължим нашият разговор, бих искала отново да напомня какъв е днешният въпрос, а то е кой известен наш български актьор днес има рожден ден. Ще ви подскажа, че той става на 62 години, играл е в едни от най-големите български филми. Всичко е любов, Лавина, Комбина и редица други. Играл е на сцените на Младежкия театър и театър Българска армия. Очаквам вашите отговори на телефон 02 с код за София 986 16 07 до 17 часа и 50 минути. На телефонът ще отговаря нашия тон режисьор Дамяна Дамянова. И така говорихме за процесите на работа на Стайко с актьорите. Сега ми се ще да попитам Силвия, разкажи на нашите слушатели коя е началната стъпка, като започнем от излизането на разпределението до премиерата? През какво минава един актьор? Най-вълнуващото е да излезе разпределението. Къде до този момент е просто ад. Имаме си в театрите едно табло. На това табло си закачаме различни видове бележки и съответно много важна информация относно нашата работа. Така. На това въпросно табло през няколко месеца излиза един лист, на който пише, че започваме нова пиеса на еди коя си дата и разпределението е 2 точки следното, съответно. И всеки тръпне дали ще види името си там, какво ще трябва да изиграе в новото представление, което ще се поставя. И общо взето голяма веселба настава в момента, в който секретарката слезе долу с въпросния лист и тръгне да го закача на таблото. Става скупчване, предполагам. Става скупчване, всички крещат, дебнат, точно като мънички и дечица пред някоя витрина, които чакат да видят какъв е новия сладкиш. И да, доста емоционално. След това, съответно, ако не си чел пиесата, бързо се прибираш и почваш да я търсиш, къде да я намериш, за да видиш какво ли ще изиграеш този път. И чакаме заветния ден за начало на репетиции. Лично аз обикновено гледам да подаря някакви подаръци на хората, свързани с заглавието на пиесата. Примерно, като започвахме Пипи дългото чорапче, подарих на всички по един чорап. Някакви такива неща. Сега, да, това ще го пропусна. Но да, общо взето, да, идва първия репетиционен ден. Събирате се в една зала с огромна маса, 1000 столове, много хора в нея, целият състав на театъра, който е разпределен, директори, хора, шампанско, режисьори. Това шампанското е традиция, да, предполагам не само в театър София, но и във всички театри. В 10 сутринта се отваря едно шампанско, изпива се по една чаша и минаваме към четенето на въпросната пиеса. Някои мои колеги си оставят за изненада да видят какво ли ще играят този път и съответно имаме забавни моменти на сричане на текста. Колко време продължават тези репетиции на маса? Между 2 седмици, мисля, че е нормално. Стайко, ти как се отнасяш към тази първа стъпка към поставяне на сцена? Репетициите на маса. Репетициите на маса, аз мислех, че към разпределението ме питаш. Аз нямах идея, че е толкова, как се казва, емоционален това факт. Как да не е? Листчето за разпределение. Много.
Аз пък много, така да е, много обичам разпределението в последния момент да се сложи. Ако може вечерта преди първа репетиция, ще не е добре за мен. Защо мислиш така? Ами, защото, не знам, в смисъл, режисьора май е мързелива фигура. И ти ще кажеш. Поне аз така го усещам и колкото повече време имаш да мислиш, да обмисляш, толкова по-добре, нали? Все нещо се съмняваш до края. И аз по принцип в разпределението така до края някакси въртя, се уча, пренареждам, как се казва, ребуса. Как мислиш, че това се отразява на артистите? Кое как се отразява? Да не знаят в какво ще играят до последния момент. Нямам идея. В смисъл, и то не е и мой бизнес това как се отразява на артистите. В смисъл, те не ме питат как се отразява на мен в кръга на шегата, разбира се. А иначе репетициите на маса, аз много държа на репетициите на маса. В смисъл, аз зная, че съвременните практики направени на театър почти изключват този процес. Зная, че дори някои колеги репетират много малко, в смисъл 2 дена или седмица. Ето, както каза Силвето, 2 седмици. За мен репетициите на маса са наистина, в смисъл, там е много важно. И те при мен са около месец продължават. Ако не е месец, поне 3 седмици, защото репетициите на маса са едно навлизане в материала, в авторовия свят, което е много важно според мен. И когато имаме проблеми после чисто в постановъчната част на представлението, когато се върнеш на анализа, който се прави на репетицията на маса, тогава ти е по-лесно. В смисъл, много често си казваме с актьора, когато актьора каже, ама тук ми е трудно, или не разбирам, или не помня защо точно правя това. Много често, нали, аз му давам отговор, върни се на анализа от репетиции на маса и ще си го подредиш. И то наистина се подрежда. Там, нали, се поставят основите на къщата. Абсолютно. И една къща без основи, тя знаем, че рухва. Репетициите на маса дават математическия код към представлението. А иначе рискуваш да останеш на вдъхновение, а пък ако днеска нямаш вдъхновение, значи няма да има представление и тогава става малко сконфузно за зрителя. Силвия, настъпва ли хаос, когато се слезе от репетиция на маса, се слезе на сцена? Да, първоначалният стрес, че сега ще си кажеш текста без да го държиш в ръце или да стои пред тебе на масата е много така, в смисъл, първата репетиция на сцена винаги е много такава притеснителна, една срамежлива такава репетиция, бих я нарекла. Поне при мен де, сега не мога да кажа при останалите ми колеги как е, но мен ми е много нелепо така, сега трябва да си кажа текста, нали, за първи път, но, нали, това се случва точно за първите 35 минути, след което те взима магията на театъра, както се казва, и просто си някой друг в други обстоятелства търсиш като малко сокалче погледа на режисьора да видиш, да свериш. Търсиш одобрение. Да, какво става сега, какво правя, Боже, казвам текста, нали, ужас. И някакви такива моменти. Но да, това се овладява и е нормално. Все пак. Какво се случва преди премиерата? Да кажем, половин час преди премиерата. Ужас. Аз много се вълнувам, честно казано, и понякога всички са в едно приповдигнато такова добро, весело настроение. Мене ми е мрачно и един ужас ме е налегнал и те се шегуват и се веселят. Мен ми да им щупа главите. Какво се шегуват и се веселят, като публиката влиза след малко, нали? Но да, то зависи, да. А Стайко, ти как си на премиера? Обикараш ли зад кулисите или сядаш спокойно в салона да гледаш? Не, зад кулисите по време на спектакъла ли? Не, в никакъв случай. Макар че знам, че сега ако стане нещо много наложително, разбира се, че мога да си позволя да отида зад кулисите, макар че не знам кое да е толкова наложително. Не, просто знае, че някои колеги дебнат зад завесите, дават наставления по време на спектакъла. Да, точно за това да питам. Не, в никакъв случай. В смисъл, моята работа е някакси до премиерата, даже 10 репетиции преди премиерата. И вече аз уважавам това време и това място. То си е чисто на актьора, то си е свещено, ти не можеш да се бъркаш. А притесняваш ли се? Дали сега, ако кажа, че се притеснявам, в смисъл, сигурно се притеснявам, но то звучи малко такова,
малко елементарно. В смисъл, вълнуващо е със сигурност. Да, разбира се, че се притеснявам, по-скоро се вълнувам. Това е такова, това е детето ти, в смисъл, пускаш го да се справя само вече и е вълнуващо. А след премиерата посещаваш ли представленията си? Аз лично, да, със сигурност старая се да, така, особено в първата половин година, не само, че посещавам премиерата ми, и когато можем правим репетиция винаги преди спектакъл, това, което изнервя доста и технически служби, и понякога и актьори. Сега то минало премиерата, какво ни занимава, с най-добри чувства, знам, че това се казва, но знам, че един спектакъл трябва да се отглежда. Така е. Силвия, можеш ли да ми кажеш, разбира се, само това, което би сметнала, че можеш да споделиш, какво се случва по време на един спектакъл зад кулисите? Много неща. Например, адски много неща. За тирамису можеш нещо да разкажеш, ако се сещаш, тъй като това представление с 7 жени. Да, в тирамису. Ти знаеш, Йоана, точно какво се случва зад кулисите, но да разкажа и на зрителите. Едни 7 жени, врякащи, крякащи, хилещи се в опита си да се съсредоточат, така, защото представлението трябва да е точно такова. Обикалят из коридорите, тичат, преобличат се, веднъж са голи, веднъж са облечени, трети път търсят си обувките, няма гримове, къде е пресата за коса, къде е четката, къде ми е червилото. Общо взето е много смешно. Да. На мен ми е много забавно по време на празни усилия на любовта, едно представление, което наскоро излезе премиерата. Там има басейн на сцената и е много смешно, когато влизаме в този басейн. Не всички влизат, разбира се, но тези, които влизат, какво се случва в мига, в който излязат от сцената? Какво? Почва едно тичане. Хигиенистката на театъра седи с един парцал, чака всеки миг. Сега ли е нейният момент да бърше пода или не е сега? И се тичат, едни мокри крака седат навсякъде из целия коридор на театъра. Милата женица толкова чака, за да избърше, да не се подхлъзне след това някой. Едни голи мъже тичат мокри. Просто много е смешно, наистина. Някакъв хаос, нали? Това, ако нямаш нищо общо с тази професия и седиш зад кулисите, просто според мен, да, ще си помислиш, че тук има леко психически проблеми сред персонала на това място. Както и да е. Много е забавно. Много е готино. Насякъде хора се преобличат, бързат, тичат с един обут крак. Нали? Примерно, пък като имаш повече време и не бързаш с преобличания и неща, в чакащи актьори е най-забавното място в един театър обикновенно. Всичко ли се случва там? Там се случва абсолютно всичко. Изговарят се абсолютно всякакви неща. Ни е много забавно, определено. Добре, и сега искам да ви попитам нещо, което така се чете под нещата, които казвате. И си мисля, че повечето артисти се вълнуват от това. Какво според вас трябва да се промени в българския театър? Защото е ясно, че нещо трябва да се промени. Но какво? Да започна ли? Първо трябва да бъде даден път на младите творци, според мен, които идват със свои текстове, които са издирвали дълго време и са намерили, обаче не ги допускат до процеса на осъществяване на идеите си. Общо взето няма простор за напредване за хора, които искат да правят истинско изкуство. И това мен лично ме притеснява и си мисля, че ако главите на театрите започнат да мислят повече за това какво произвеждат, а не толкова какво публиката иска да гледа, ще има хляб и за творците, и за публиката. Защото в крайна сметка не вярвам да има актьор, който харесва да прави халтури. Стайко, ти? Какво трябва да се промени ли? Сега... Откъде да започнеш? Откъде да започнем? Ако трябва да направя малък конспект тук в студентското радио, точка 1. Трябва да се махнат веднага всички директори на театри с лош вкус.
веднага. Просто. Според мен там трябва да има някакъв тест за интелигентност и вкус. А това, което казва Силвето, на какво публиката искала да гледа, с цялото ми уважение към публиката, разбира се, и с разбирането, че без публиката нашите професии са загубени, но според мен публиката иска да гледа всичко. Да, именно. Ние сме хората и в частност управата на театрите, на театъра, която решава какво да предложи на публиката. Има едно такова една тенденция управата на театъра и директора на театъра Хикс да така твърдят, че публиката не иска да се занимава с сериозни теми, публиката не иска да гледа сериозни спектакли, публиката не желае да се... едно от любимите ми е да не се натоварва. Публиката не иска да бъде натоварена. Аз не знам кога публиката точно е отишла и как и по какъв начин е казала на директора Хикс, аз не искам да бъда натоварвана. Но въобще тия такива смешни твърдения, нелепи твърдения, които според мен са и твърде опасни. Ние се смеем, защото е забавно, наистина, но то е много опасно, защото имам едно усещане, че вкуса върви все по-надолу към блатото. И си мисля, че ще дойде един момент, в който няма да можем като барон Мюнхгаузен да се хванеш за плитката и да се извлечеш от блатото барбар с коня, самичък. Имам едно такова усещане, че има псевдотенденции в театъра. И тези псевдотенденции, техен мотор е лошия вкус за театър. Аз имах наскоро случай, в който имах премиера в един театър и забележката на директора беше, че спектакъл е твърде модерен. В смисъл, това беше забележка, беше ми отправена сериозна забележка за спектакъл. Естествено, аз не съм драма куин, нещо да тръгна да се жалвам, но бих нарекал това чудно. Очудвам се. В смисъл... То в крайна сметка по-важна е оценката на публиката за твоя спектакъл, не е толкова на директора. Освен това... Оценката на публиката е най-важната, но ние сме като скачени съдове. Ние творците, театъра и публиката. В смисъл, ние сме ангажирани, ние сме се ангажирали, поели сме тази отговорност да възпитаваме вкуса на публиката, защото вкус се възпитава. Много рядко, веднъж може би на 1000 години се ражда някой с вкуса. В смисъл, вкуса се възпитава. И е наша отговорност ние да възпитаваме този вкус. Когато ние предлагаме представление тип полуфабрикат, за представление за бързо хранене и то по-скоро не на душата, ами на някакси да задоволим модерните щения за забава, това със сигурност ще рефлектира и то ще рефлектира върху нас като бумеранг. Така силно ще ни удари след това, като се върне, че просто не ми се мисли. Да. Добре, в тази връзка какво бихте пожелали на министра на културата за празниците? Силве? Весели празници. Какво да пожелая? Смисъл, какво да направи той човек? Всеки театър сам избира какво да предложи на публиката. И не знам, всичко зависи, наистина всеки театър е самостоятелно сам за себе си. Аз не мисля, че тук парите имат кой знае какво значение. В смисъл, или харесваш, или имаш вкус, както Стайко казва, или нямаш вкус. Или искаш парите на публиката, или искаш да твориш. Това е. В смисъл, трябва всеки да избере сам за себе си, а министъра да е жив и здрав и дано да се сеща от време на време, че има някакви хора под крилото си. Това е.
Аз какво да пожелая на министъра на културата на Република България? Първо, човек, разбира се, да е жив и здрав му желая. Желая му да си прекара добре коледните и новогодишните празници и да събере сили в тези светли празници, да събере сили, да може да успее бързо апелирам да се оправи сцената на Пловдивския театър, защото все пак ние трябва да има къде да работим. И ако може така по-бързо да бъде задвижена тази стратегия за култура в България. Така като дядо Коледа ще излезе. Да, пожелавам той да бъде нашия дядо Коледа и апелирам за това. Добре, и за финал да кажете нещо на нашите слушатели по повод идващите празници. Хора, бъдете хармонични, любов и светлина и това е от мен. Весели празници. Аз пожелавам здраве, разбира се, и смисъл във всичко. Благодаря ви много за това гостуване. При мен бяха Стайко Мурджев и Силвия Петкова. След малко пак се връщаме след рекламите. Те знаят всичко. Те знаят всичко. Адреси, телефони на институции и фирми. На хотели и ресторанти, кина и театри. Зъболекарски и лекарски кабинети. И още радиа и телевизии, валутни курсове и печалбите от Държавната лотария. Те са СОВ справка. Без като цялата страна. 0912 900. И на адрес www.sovspravka.com. СОВ справка. Информираните живеят по-добре. По-добре. Центърът за следдипломно, професионално и продължаващо обучение към факултета по журналистика и масова комуникация на Софийския университет Свети Климент Охридски организира и провежда краткосрочни и дългосрочни следдипломни квалификационни курсове в областта на журналистиката, медиите, публичната комуникация, връзките с обществеността, рекламата и книгоиздаването за дипломирани след средно образование студенти, бакалаври и магистри. На завършилите се издава сертификат от Софийския университет. Подробна информация може да намерите на сайта на факултета по журналистика и масова комуникация. Ето ни отново в студиото на предаването Без маски. Аз съм Йоанна Темелкова. И сега ще припомня въпросът за днес, с който можете да спечелите 3 комплекта билети за представленията Пинокио, премиерно представление на Младежкия театър, Дон Жуан от Сохо в Сатиричния театър и Лека форма на тежка депресия в Сатиричния театър също. Телефонът, на който може да се обаждате, е 02 за код за София 986 1608. Напомням, че можете да давате вашите отговори до 17 часа и 50 минути. А въпросът е: кой известен наш български актьор днес има рожден ден? Помагам ви с това, че той днес става на 62 години. Играл е в едни от най-големите български филми "Всичко е любов", "Лавина", "Комбина" и редица други. Играл е на сцените на Младежкия театър и театър Българска армия. Телефонът, да ви кажа отново, е 02 с код за София 986 1607. А сега ще се върнем малко към миналата седмица, където в театър Българска армия се състоя премиерата на бандитска опера по Джон Гей и с музика на Дони. Режисьорът Николай Ламбрев Михайловски ще ви разкаже за дългата история на текста и какво го е накарало да посегне към него. Един текст, който е написан преди 3 века, е необходимо по някакъв начин да бъде доближен до нашето време, не като смисъл, а просто като текст, като начин на израз.
което разбира се не е най-сложното. Ако човек е наясно какво иска да направи и за какво е насочил вниманието си към определен текст. Когато представлението "Просяшка опера", което е оригиналното заглавие на Джон Гей, заедно с композитора, се явява преди близо 3 века на лондонска сцена, бума, който предизвиква, е огромен. Не просто заради качеството на представлението, за което има писания, а за това, че в ситуацията в Лондон, като град, който се напълва с много хора от провинцията, изпълва се с бандити, с цялата промяна на обществения, социалния, икономическия климат, появата на новите герои, които чрез "Просешка опера", бандитска опера и в скоби по-скоро на Джон Гей, някакси с жадност са поети от публиката. Защото нещата, които се случват тогава в обществото, изведнъж по някакъв начин прелитат и на сцената. Появяват се бандити, проститутки, появяват се хора, които са на различни постове, говори се за различни хора на парламентарно ниво още тогава, а самата история за големия бандит, който наистина е обесен Махид, той е бил изключителна личност, е влизал в наистина подобни взаимоотношения, които са отразени от Джон Гей в неговия текст с хора от полицията, магистрати и така нататък. Не случайно тогавашния министър-председател присъства дори на премиерата и имал определени изисквания към автора, защото самият той е бил един от големите играчи на времето. Тоест нещата, които се случвали в живота, по някакъв начин веднага бликват на сцената и публиката ги поема. Това не се случва за първи път в театъра и във времето ние всички това го знаем. Привлекателното е това, че Брехт 28 година на миналия век написва опера за 3 гроша по това произведение и представлението, което се играе в Берлин и по-нататък в Европа, също има много голям успех, защото Брехт с един огромен нюх пак открива неща, които тогава се завъртат във времето. Не искам да кажа така по най-елементарния асоциативен начин, сещате се, че и ние искаме да постигнем също, защото времето, в което в момента в БГ ние съществуваме, някакси е заредено с подобни хуморески, с подобни неща. Но в крайна сметка, моето вълнение от живота намира някакъв допир, намира някакъв контакт с възможността да направим едно театрално представление по един стар текст, който по някакъв начин говори за днешни неща. Текстът е доста директен, провокативен. Смята се, че това е, как се казва, началото на мюзикъла. Така поне в книгата на Искра Николова, която се занимава с двете произведения "Просешка опера" и "Опера за 3 гроша", един изключителен труд, много ясно е разгледано и цялата тази тема. Така че това е така много общо казано защо. Сега, бандитска опера се появи като една шега, не просешка опера, защото в крайна сметка аз намалих просеците, изобщо темата за просеците, и на шега си казахме, сега бандитите са повече от просеците и затова нека нашето театрално представление да се нарича бандитска опера, а не просешка опера.
И така, ако желаете да гледате бандитска опера, може да го направите в театър Българска армия. А сега ще отскочим до малък градски театър зад канала, където в събота се състоя премиерата на Скъперникът. В главната роля на Арпагон е Владо Пенев. Това е 5-тият проект на режисьора Лилия Баджиева в този театър и втората й среща с Молиер в живота й. Чуйте гледната й точка към Арпагон и в контекста на комедията значението на характера му за съвременния човек. Това е един спектакъл, който по някакъв начин е моята втора. Всъщност за мен това е втората ми среща с Молиер. Скъперника е един текст, който, бидейки комедия на характера, можем да говорим за образ-категория. Арпагон е наистина образ-категория. То в самата етимология на името му някакси Молиер ни дава да разберем, че става дума за скъперник. Това, което по някакъв начин мен ме водеше при опита да разгадаваме този текст, бяха 3 неща, развити в различна степен и надявам се, все пак събрани в една посока. От една страна, комедията има няколко задължителни условия, които, за разлика от трагедията, няма в развръзката жертви, няма трупове, зрителя не бива доведен до катарзис, не се стига до някаква степен на тревожност, която да накара зрителя да се отъждестви с персонажите или най-малкото да им съчувства. В комедията обикновено наистина действащите лица са от по-ниските прослойки на обществото. Почти винаги, даже не почти винаги е закон, че трябва да има щастлив завършек и разбира се основната цел на комедията да разсмее. По някакъв начин на мен ми се струва, че ние малко снисходително, или поне тези, които така сериозно се занимават с театър, гледат на комедията като една територия, в която е невъзможно да се случи свръхинтерпретация, т.е. по някакъв начин наистина актьорите, режисьора и всички да могат да погледнат на тая ситуация и на перипетиите на сюжета през себе си. И то съдбовно през себе си, т.е. да искат да кажат някакви много важни неща, които наистина ги вълнуват, които наистина ги интересуват. Но Молиер е един от образците. Аз не знам дали въобще има по-висока комедия от тази на Молиер. И защо аз казвам висока? Защото по някакъв начин, ако решим, че чистото, святото и чрез познанието не са възможни, не знам дали в изкуството въобще, но в комедия това по никакъв начин, поне на мен не ми се беше привиждало, че може да се случи. Тръгнахме към тази пиеса с желание да погледнем на Арпагон, на Скъперника, като нещо, което е казано в много във ведите и въобще във всички религии. Има 3 врати, които водят към ада. Това са похотта, гнева и алчността. И по някакъв начин на мен ми се стори, още на маса го казах това на актьорите, че е абсолютно възможно да се опитаме да изследваме всичките тези, защото сетивата на човека са ненаситни и не е така, че трябва да живеем в отречение и да сме аскети, но все едно някакси модерният човек в надпреварата за трупане на все повече и повече колекционерската страст е доведена наистина до булимия. Като казвам колекционерска страст, нямам предвид единствено и само увеличаване на материалното състояние. Тая страст може да стигне до всякакви извращения, дори в това да колекционираш изкуство. Тоест, аз мисля, че модерният човек отдавна вече това не го осъзнава като проблем. И наистина, когато става дума за гнева, като говорим за Арпагон, според мен наистина Молиер изследва човека като един, който е постоянно подвластен на тия 3 страсти. Похотта като желание да доминира, тираничната му природа, нещо, което наистина е характерно за Арпагон. Той по някакъв начин се опитва да контролира всяка ситуация, всички, които го заобикалят. От друга страна, алчността е неговото скъперничество, доведено почти до параноична обсесия. Гнева е този, който винаги се появява, когато някакси 2 от предишните условия не са на лице.
Ако желаете да гледате Скъперникът, може да го направите в малък градски театър зад канала. А сега да се върнем към въпросът. Верният отговор на въпросът кой наш известен български актьор днес има рожден ден е Иван Иванов. Благодаря на всички, които се обадиха, а на големия наш актьор искам да пожелая да бъде здрав, влюбен в живота и хората около себе си. Честит рожден ден, Иване! Наградата печелят Боряна Арнаудова, Слава Николова и Мария Веселинова. Можете да получите билетите си до петък в студиото на радио Алма Матер на улица Московска, 49. Билетите са за постановките Лека форма на тежка депресия на 22.12.2013 година, неделя, в сатиричния театър. Представлението Пинокио също на 21 декември от 11 часа в Младежки театър Николай Бинев и още един спектакъл в сатиричния театър Алеко Константинов на Дон Жуан от Сохо на 21.12.2013 година. Това беше всичко от мен, Йоанна Темелкова. Надявам се да съм успяла да разведря следобедът ви. Искрено благодаря на Александър Касабов, на тон режисьора Дамяна Дамянова и не на последно място на Йордан Георгиев за това изживяване, което ми подариха днес. Весели коледни и новогодишни празници от мен. Ще се видим на сцената. Уважаеми слушатели, в края на нашето предаване аз бих искал да благодаря на Йоана за този наистина блестящ начин, по който се справи с това предизвикателство. Сега разбрахме какво би спечелила журналистиката, ако Йоана беше избрала за свое призвание тази професия, но пък тя, за щастие на всички театрални фенове, е прекрасна актриса и искам да й пожелая много силни и успешни роли и през новата година и изобщо за напред. А на вас светли коледни и новогодишни празници, много любов, здраве, усмивки, късмет и няколко думи от Сашо Касабов накрая. Накрая от мен, уважаеми слушатели, първото едно огромно благодаря на нашата водеща днес Йоанна Темелкова. Пожелаваме и много успехи, защо не и на телевизионния екран, там не липсва такова предаване. А на вас светли рождественски празници, бъдете живи и здрави и бъдете от следващата година също толкова активни слушатели на Радио Алма Матер, Класик FM и предаването Без маски. Всичко добро!